Готови ли сте за битка? Да! Борис през цялото време ще трябва да носи огромна, тежка и неудобна метална верига. С тегло от 25 кг. 25 кг на врата му. Екшън! Успешно преминаване на люката за Паулина и Борис също успя да вкара първото си топче. Край! Битката приключи! Победа за Паулина! Мисля, че няма наистина. Няма за какво да съжаляваш, Поле. Всичко е точно. Съвсем заслужено си си победил. Борис! Ти не случайно носиш името на велик български цар. Ти си Борис, обединителят. Ти донесе промяната в племето. Върна шампионите в правия път след катастрофата, която преживяхте. С теб начело започнахте отново да печелите битките си. Защото ти си истински лидер. Войнат, който влиза пръв в боя и дава кураж на останалите със смелостта си. Борис, ти си супермен. Не може всеки път да излизаме като победители. Понякога се губи и трябва да го приемаме с достоинство и да се учим от загубите. Ето го при мен един достоен играч от Игри на волята, който няма да бъде забравен. Борис, здравей, добре дошъл. Здравей, Гала, добре заварили. Радвам се, че си тук. Мъчно ми е, че си тръгна така след тази битка. Трудна битка се оказа. Аз ти казах още докато гледаме, че само като си представих тази верига, това ужасно тежко нещо и да трябва да минеш през всички тези изпитания, за мен си беше обречена тази история. То невъзможно. Невъзможно, чак не би го нарекал, но със сигурност представляваше една изключителна пречка, към която докато се адаптирам, вече бях загубил, за съжаление, но такива са били правилата към този момент. Направили сме каквото сме могли. Тип, имаше, спомням си, разговори различни от къслични, и говорихте и за психическата сила, физическа. Какво трябва повече в това състезание? Физическа сила или психическа устойчивост? Физическа подготовка със сигурност не е излишна. Напротив, добре дошла е. Но, както виждаме, има и много играчи, които се справят добре и напредват в играта, без да са кой знае колко физически подготвени. Затова, нека кажем, че тя е важна, доста, но най-важната е по-скоро психическата устойчивост и това как комуникираш с хората и как се справяш в социалния аспект на играта. Защото, колкото и да си силен, дори на кастингите ходят изключително много силни и добре подготвени физически хора, но нещо им липсва, за да стигнат до самата игра. И това именно нещо в социалния аспект. Затова бих казал, че социалното е по-важно даже. Ти стигна до самата игра. Защо въобще се захвана с това предизвикателство? Питам те, защото ако са просто игрите, всичко, което виждаме, ти в живота си човек, който спортува много. Така или иначе, че правиш такива неща? Правиш едни кросфит тренировки, за които ще разкажеш след малко. Предизвикателства, покоряваш Гинес, печелиш рекорди. Какво те провокира да се включиш в тая надпревара? Не е лъжа, че в живота си се занимавам със спорт. Опитвам се да е на професионално ниво, състезавам се. Не ми липсва състезателното в живота. Но със сигурност ми беше интересно да се опитам на такъв тип игри, да участвам, на които може и най-случайният човек да дойде и да е наравно с теб или да е по-добър. Но не това беше главното. Аз съм такъв тип човек, който нещо като му стане интересно, просто искам да го опитам. Решавам, това много ми харесва, искам да го пробвам. И това беше всъщност един от главните мотиватори за това да се запиша въобще. Втория беше моята приятелка, тя е изключителен фен на игрите, беше гледала... Защо тя не се записа тогава? Ами те бутна теб. Плана беше всъщност да се запишем двамата.
Това ще да е много интересно за игрите. Най-вероятно щяха да ви разделят, да не се знае, че сте гаджета. Щеше да е интересно за игрите със сигурност, но аз не съм особено по драматургията и предпочитам да си го спестя, както и тя. И затова решихме аз да влезна по-скоро като тест-пилот вътре да видим как е. Тоест тя иска сега да влезе? Иска ли наистина? Дава си документите за кастинг. Аз съм ми разказал всичко от моя поглед как е било. Това допълнително е нахъсало. И сега да видим дали тя ще успее да премине напред. Вярвам, че ако успее, ще подготвиш добре. Ще бъде добре подготвена със сигурност. В какво мислиш, че най-трябва да се подготви човек? В логическите игри, пъзелите? Защото при вас, предполагам, че и тя е спортуваш човек. Физическите няма какво тя да говорим. Тя е изключителен атлет. Или да я направиш психически устойчива, което пък е невъзможно отвън. Там живота те събира с различни хора, различни ситуации. Отвън няма как да се подготвиш, според мен, за такова нещо. Или? Ти или си психически устойчив, или не си. Ти цял живот работиш в тази посока. Поне според мен. Ако ти решиш да работиш върху себе си, да се правиш самия ти по-стабилен, психически, физически, емоционално и по какъвто и да било начин, зависи от тебе. Няма как тя да стане по-стабилна психически за нула време. Но е. Така че от тази гледна точка не мисля, че ще има проблем. Но е много, много темпераментен характер, много огнен човек е. Представям си. От тази гледна точка мисля, че за нея най-важно ще е да е търпелива с останалите хора и с определен тип несправедливости, защото тя е изключително честолюбива и такъв тип неща, ако има около нея, много, много ще я напрягат. Твой забележителен смях помагаше ли ти да се справиш в някои от ситуациите? Честно казвам, не се бях смял така от години, от изключително дълго време. Да. Я чакай само да чуем малко смях, стой сега да чуем как се смееш, след това ще ми разкажеш какво пък толкова смешно беше там. Доколко ще му отнеме да издърпа каруто си. Публичеше крак и всички започваха. То точно това е изключително интересното. Когато бях дете, около мене всички си мислиха, бе, това прави ли се, насилва ли се, като се засмея по този начин. Истината е, че това е, може би, финалната ми фаза на смях, която почвам просто като магаре, да издавам някакви нечленоразделни звуци абсолютно. Веселото при него обаче е, че наистина повлича много крак. И каквото и мене да ме е разсмял толкова, това, че всички останали почват да се смеят не по-малко на смеха ми, колкото на самата смешка, създава един лавинообразен ефект. Всеки един път, когато съм се засмял по такъв начин, не е имало сесия под 35-40 минути да се смеем всички заедно. Дори този отказ тук, който се дава, беше в продължителност сигурно на почти един час. Целият екип се чудеше какво всъщност се случва, защо не мога да се спрем. Но да, в Игри на волята ми се случи няколко пъти да се смея така и в племето на шампионите, и в племето на приключенците. И всъщност това беше от най-хубавите моменти, че често имаш толкова положителни и приятни неща. Не всички от тях, разбира се, са стигнали до екран. Стигат нещата, които явно бъдат повече зрителски интерес. Но аз лично съм си изкарал много приятно, много хубаво, с много готини хора там. Така ли, т.е. тая горчива загуба няма да помрачи цялото усещане и спомени, които ще ти останат от игрите? Загубата, така, тежи на спортиста в мен, тежи на, ако щете, дори на треньора в мен, защото самата подготовка на трасето беше така, от моя гледна точка, малко по-тежко направено, отколкото трябва да бъде. За мен лично, да. И то главно заради позиционирането на веригата, но няма значение това нещо. Аз трябва да се справя с каквото трябва. Спомен обаче ще бъде положителен при всички положения и си остава за цял живот. Приятелства ще останат? Приятелства ще останат, вече са останали с няколко човека. Със сигурност мога да се нарека приятел. С всички се разбирам, но с
някой просто не комуникирам толкова, колкото дори. Глада умори ли те в някакви моменти и всъщност, като излезе първо, това ли направи? Здраво хапване? Не, всъщност, като излезнах емоционално, бях на някакви непонятни за мен нива. Хем излизаш от една много стерилна, така да я наречем, среда, отново във външния свят, рязко. Ядох, може би, почти 20 часа след като излезнах. За първи път. Да. Просто седях, мислех си, починах си, чух се с близки хора, организирах си прибирането, нали, занимавах се с такива неща. Не беше първото нещо да се наям, което и мен самия ме озадачи. Но да. Какво ти казват навън хора, когато те видят, когато те срещнат? Спират ли те? Казват ли ти всъщност? Поздравяват ли те за участието? Нещо казват? За девойки няма въобще да питам, защото предполагам, че интерес е засилен. Да, има интерес по всякакво направление. Но относно хората навън, почти няма ден, в който да не ме спрат поне 2-3-4 пъти случайни минувачи на улицата и 100% от тези случаи аз тръгвам с усмивка от тази среща. Хората са изключително позитивни, много хубави неща ми говорят, хубави неща си казваме, често искат да им разказвам. Ами то като мине и малко време, аз сега се замислям за какво да те попитам нещо, което не си постъпил добре или... И наистина съм забравила. Остават... Моята представа за твоето участие е наистина едно много готино, силно участие, с смях, добро отношение към другите. Със сигурност имало неща, които в някакъв момент може да са подразнили хората дребни, но те са били толкова незначителни, че няма как да бележат образа ти. Радвам се, че така изглежда и че в крайна сметка образът е такъв, защото истината е, че образ няма. Аз съм си 100% такъв вътре, какъвто съм си и вън. Мразя да се карат около мен, опитвам се да сплотявам хората, опитвам се да дам колкото се може повече за останалите, когато, разбира се, смятам, че това трябва да се случи по този начин. Относно глада, ти ме попита преди това. Една от лошите случки беше именно с храната, която намериха, която си бяха вкарали и няма как да не я закача тая тема. За тези две седмици на ръката аз олекнах с почти 14 кг. Колко да сме яли? Така ще поставя въпроса. Да. Добре, разбрахте. Въпреки това има и справедливи, и несправедливи неща, така че вие си понесохте наказанието за... Разбира се, да. Заслужено, имаше храна, беше против. Приятелката ти какво и въобще най-близките ти хора критикуваха ли те за нещо? Не, абсолютно никой от моите близки хора не е показал абсолютно нищо различно, освен подкрепа спрямо мен, спрямо всичко направено от мен преди това, по време и след това. Така че аз от семейството си, от близките си, само упора има. Супер. Сега гледай тук едни свитъчета сме навили, в които ще те карам да ми разказваш някаква история, но и ще те предизвиквам малко. Тук ти си човек с рекорди в Гинес 2 и тук едни неща, които някои от тях абсолютно могат да са свързани с рекорди. В детството си спомням, тогава си спомням, не знам защо, но всички правихме тези опити да докоснеш с език носа си, натискахме си носовете надолу и не успявахме и не успявахме. Бяхме чули, че едно момче може да го прави и всички се опитвахме да го направим. Така и не съм го виждала. Ти си от хората, малцината, които могат да го правят. И я да видя сега как се случва това нещо. Бре! И разбирам да имаш някакъв голям нос. Той даже връхчето на носа ти е нагоре, мое надолу и пак не мога да го направя. Добре, история от детството. Ако има пушка, тя трябва да гръмне. Ау... Това е една опасна, но и доста весела история. Бяхме на гости на семейни приятели, като мъжът на приятелското семейство, бивш военен, запален ловджия по това време и страшен фен на оръжията съответно. Имаше си изключително богата палитра от различен тип оръжия, просто е фен на такива. И аз като малък, по някакви незнайни пътища, докато те си говорят, вечерят, приказват си, аз ще тъкам из апартамента и успях да открия всички оръжия.
Може би не повече от 4 годишен да съм бил. Попаднах в шкафа с оръжията. Попаднах в шкафа с оръжията. Успях да извадя една пушка. Успях да извада патрони за тази пушка. Да заредя и да стрелям в тавана абсолютно неволно. Изключително много се стреснах, от което мисля, че се разплаках. Шума беше брутален. Падна мазилка, добре, че не проби нагоре. Всички много се стреснаха какво е станало. Но въпреки, че съм толкова малък, имам съвсем ясен спомен как съм гледал филми, как зареждат пушки. Да. И тя се оказа някакъв точно такъв тип. Спомням си как висях по това, опитвайки се нещо да направя с нея. Много откъслични спомени са, но е... със сигурност емблематична история. Всеки път на семейни събирания някой я разказва. Слава Богу, че е минала без инциденти. Но... ти знаеш колко случаи има такива инциденти точно с деца, които попадат на оръжие. Това е страшно. Представям си вашите. Бой едва ли си, защото ти се разплакал преди боя, но си бил за боя абсолютно. Те бяха по-изплашени от мен. Като цяло радостта от това, че всичко е наред, защото беше по-голямо от всичко тавана, става. Защото пораженията в тавана, добре ми, някакъв рикошет, нещо, то всичко е възможно да се случи. Е, малко там паднала мазилчица, това, нали, няма проблеми. Хари, да. Да, но наистина предвид ситуацията, абсолютно нищо, освен леки материални щети нямаше, за което и до ден днешен съм благодарен. Просто можеше си отнеса главата. Ти си дал тема за разговор с дълги събирания на вашите въпросните приятели. Да, да. От тогава вече се държеше доста по-сигурно оръжията, между другото, нашия семейен приятел. Той така трябва, да. Да, защото неговите деца също вече почваха да могат да пипат. И... ти имаш ли афинитет към оръжие, интерес към оръжие? Стрелял ли си? Можеш ли? Няма да те карам да стрелям, просто питам любопитно. Но не съм някакъв запален фен. Оръжията ми харесват от чисто техническа гледна точка, как функционират, но това, заради което съществуват, въобще не ми допада. Да. По никакъв начин. Нито съм фен на лова, войната сигурно е най-лошото нещо на света. Технически харесвам целта им по никакъв начин. Харесвам и това, което казваш. Я да видим сега тук. А, сега. Да видя какво да те накарам да направиш обаче. Малко ми е... виж какво имаме. Валю, ще вкараш ли това нещо, което даже не знам точно как се нарича? Тъй като историята е свързана... тъй като историята е свързана, да, пак с едно време и с твое шофиране, а ти обичаш всякакви превозни средства, да, така това е. Нещо е много сложно за управление. Не знам дали си виждал и дали си пробвал, но аз ще те накарам да пробваш. Едноколката да я подкарам? Да. От години не съм виждал такова нещо, не съм се много качал. Е опасно, така че ако искаш, не знам, мога да извикам да те държим и да пробваш, ако не, откажеш, нека, няма проблем. Нека пробвам първо така, да видя дали ще ми се получат нещата. Да не паднеш и сега се окаже, че заради целите игри на волята ти имаш ли контузии там всъщност? Я ми кажи преди да пробваш. Да, почти през цялото време бях нещо. Знам, че голяма контузен. Част от вас имаха и то някой, ама да, браво. Излезнах достатъчно здрав, нищо трайно при всички моля положения. Моля те да не те контузи, аз няма. Сега. Най-много проблеми създаваха раните по врата. Те се възпаляваха понякога. Това е много сложно нещо. Чакай. Дали ще се справяме? Да, мисля, че ще се справяме. Чакай сега. Не, да, и това стига. Отново. И това стига. Никой от тук от нас не може да го направи. Боже! Подкарахме го някак си. Не знам как точно се случи. Да те държа ли да слезеш? Не, няма проблем. Браво, бе, Боби, никой от нас от тук не може да подкара това нещо. Аз ви подканям да пробвате със сигурност. Не, пробвахме. Пробвахме всички. Това ми се ще да го видя, пробата. Не, няма да я видиш. Сега съм с дълга пола, не мога. Иначе, да. Сигурен съм, сега, че е заради плата. Историята, много ми е смешно, защото колегите нарочно са го написали с една грешка, но няма да я казвам. Губя контрол, когато тате го няма. Ох. Такива истории има безброй, всъщност, но една доста забавна и емблематична е как бяхме веднъж на село, много затънтено село с междуселски пътчета, зимно време, и баща ми току-що си беше взел колата от бояджия. Прясно пребоядисана. По току-що, разбирайте, преди не повече от 3-4 часа.
да. И аз малък келеш, зимно време, вече ми се карата две не виждам, решавам, че ще ходя да карам. Там няма жива душа, абсолютно спокойно, безопасно е, каквото и да стане, мога да случа колкото си искам. И тъй като карал съм вече, нямам проблеми, баща ми дава, въобще не го и питах този път. Просто взех ключовете и излезнах да се пробвам да покарам. Съответно, моторспорт ентусиаста в мене се обади и реших да се правя на Фитипалди. И може би 500 метра след тръгването ми се метнах в едни изключително гъсти и твърди храсти. И току-що пребоядисаната кола беше на 75% надрана зверски, с чупена предна броня и доста контузена. Изключително тъпо се чувствах тогава. Ти ли е прибра или остави драките? Не, върнах се пеша, извикахме приятел с джип, той я изтегли. Имаше така интересен тип отношения след това известно време, но... Малко ти е било, като слушам всичките неща. Да, но оправихме се. Да. Моето семейство е изключително ясно с това, че съм много палав. От съвсем малък. Е, такъв дивак ли беше от малък? Да. Откакто си спомням, аз не съм се възприемал такъв, но в момента, връщайки лентата, чувайки истории, спомняйки си неща, да, бил съм. Да. Еми, да, съчувствам на вашите, но... Не му стана приятно, но не му дойде и неочаквано. Просто му беше гадно, че се е случило. Добре, тук има една хубава история, но се чуда какво те предизвикам тук да направиш. Можеш да правиш солта. Но тук ми е... Не мога да те накарам, защото първо не си загрял, второ никак не е обезопасено. Така че без салто ще минем тук. Не, мисля си, че едно салто все ще мога да направя. Аз съм фен на гимнастиката, въпреки че достатъчно съм се профилирал в определени спортове. Се опитвам да съм максимално функционален и да мога колкото се може повече неща. Та мога да дигам и тежко, мога и да скачам. Искаш и да загрееш малко нещо, да направим нещо, само да сложим... Само да не контузиме нещо. Не, дей, ако слушам, не дей. А, микрофона? Не, няма проблем. Само да видя дали ще може да... Еми да не се скъса. Не, стига, не. Така, ето едно дежурно просто. Да въртнеме. На игрите всъщност се спухвах да скачам. Правих задни, странични, предни, какви ли не. Но... тъй като най-вероятно не е било достатъчно интересно или е щяло да се дублира по някакъв начин, как... не е показвал. Виждах аз. Добре. Значи всичко, на което те подложихме, го направи. Остава ни последната история, която е много хубава история за благотворителността и спасеното куче от стопанството. С коя предпочиташ да започнеш? Аз в началото... Започни с първата, защото в началото казах, че ти правиш кросфит тренировки, част от тези тренировки. Не част, а имало такива, които са били 24 часово и са били свързани с благотворителност. Затова ми разкажи. Точно така. Едно от първите неща, които направих след игрите, всъщност беше да се опитам да се подготвя именно за това предизвикателство. Ние го бяхме кръстили 24 часа мърв предизвикателство. Мърв... на един лейтенант е кръстен на тренировката, типично по-американски. Това е от кросфит. В кросфит така се казва. От това ли виждаме кадри? Са, чакай, че колегите пуснаха. Да. Да, в момента има снимки. Да. Самата тренировка са 1600 метра бягане, 100 набирания, 200 лицеви опори, 300 клека и 1600 метра бягане още. С жилетка 9 кг върху тебе. Целта беше тогава 4 души да се редуваме на всеки кръгъл час и да направим тренировката по 6 пъти на човек за 24 часа. И успяхме, като всичко това трябваше да се случи с цел да привлечем интерес, който иска да дойде да пробва. И бяхме оставили кутия за дарения, събирайки пари за училище в квартала, в който се намира нашата зала. Да успеем под някаква форма да помогнем за закупуване на нови спортни съоръжения, екипировки, защото състоянието беше доста окаяно към този момент. И да, това не е първата такава инициатива, в която участвам и която организираме. Често, когато решим, че искаме да направим някое такова геройство, нали, извращение,
искаме да го подкрепим с нещо хубаво, нещо истинско зад него, не просто да правим нещо за спорта. А историята с кученцето от стопанството, какво е трябвало да му се помогне? Да, кученцето от стопанството Джак Курцхара. Всички кучета там бяха уникални, аз ги пусках да се разхождат, беше много хубаво, но за никого не е тайна, че аз много обичам кучетата. Да, това е Джак, вече взет. Той имаше доста медицински проблеми, липоми, възпалени очи, уши, пишкаше кръв, имаше много, много здравословни проблеми. Говорих с стопанина, който доста сурово си гледа кучетата, те са ловни кучета, все пак не ги гледа както ние тук ги гледаме. Дали може да ми го даде, да го взема? И се разбрахме и той ми го даде с Симеон. Всъщност отидохме малко след като приключиха игрите, взехме го. Намерих му дом в София, всъщност съвсем близо до вкъщи. И в момента живее като принц. Хората са изключително готини, съвестни. С още едно кученце живее. Погрижиха се за всичките му медицински проблеми. Браво, да. И в момента е здрав, прав, щастлив и всичко му е наред. И ти да си здрав и щастлив ти желая и да можеш да продължаваш тези добри дела, с които се захващаш често. Благодаря. Ангажирай повече хора около себе си и заразявай с този пример. Аз ти благодаря. До нови срещи, Бог. До нови срещи. Приятно ми беше. Успех ти желая във всичко. И на вас. Мерси много. Давайте тая реклама. Сега ще хапнем при нас.